скъпоценната кръв на Исус Христос, да бъдеш оправдан даром чрез Неговата благодат, чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когато Бог постави като милостивение чрез вяра в Неговата кръв. За да обяви Неговата правда за опрощаване на миналите грехове, чрез Божието търпение, за да декларира, казвам, в това време Неговата правда, за да може да бъде праведен и да оправдае този, който вярва в Исус. Римляни 3:24-26. Когато ядяха, Исус взе хляб, благослови го, разчупи го и даде на учениците, и каза: вземете, яжте, това е моето тяло. И като взе чашата, благодари и им я даде, като каза: пийте от нея всички. Защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина за опрощение на греховете. Матей 26:26-28. И когато ядяха, Исус взе хляб, благослови го, разчупи го и им даде, и каза: вземете, яжте, това е моето тяло. И взе чашата и като благодари, даде им я, и всички пиха от нея. И той им каза: това е моята кръв на новия завет, която се пролива за мнозина. Марк 14:22-24. И като взе хляб, благодари, разчупи го и им даде, като каза: това е моето тяло, което за вас се дава, това правете за мое възпоменание. Също и чашата след вечерята, казвайки: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. Лука 22:19-20. Тогава Исус им каза: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на човешкия син и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който яде моята плът и пие моята кръв, има вечен живот, и аз ще го възкреса в последния ден. Защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е истинско питие. Който яде плътта ми и пие кръвта ми, пребъд в мен и аз в него. Йоан 6:53-56. Затова ви вземам да запишете този ден, че съм чист от кръвта на всички хора. Защото аз не се отказах да ви изявя цялата Божия воля. И така, внимавайте за себе си и за цялото стадо, над което Светия Дух ви е поставил надзорници, за да пасете църквата на Бога, която той придоби със собствената си кръв. Деяния 22:6-28. Много повече тогава, като сега сме оправдани чрез Неговата кръв, ние ще бъдем спасени от гнева чрез Него. Римляни 5:9. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли причастието на Христовата кръв? Хлябът, който разчупваме, не е ли причастие на тялото Христово? 1 Коринтияни 10:16. По същия начин той взе и чашата, когато вечеря, и каза: тази чаша е новият завет в моята кръв. Правете това, колкото пъти пиете, за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато той дойде. Затова всеки, който яде този хляб и пие тази Господна чаша недостойно, ще бъде виновен за тялото и кръвта Господни. 1 Коринтияни 11:25-27. То ни предупредели за усиновяването на деца от Исус Христос за себе си, според благоволението на Неговата воля, за хвала на славата на Своята благодат, в която ни направи приети във възлюбения, в когото имаме изкупление чрез Неговата кръв, прощение на греховете,
според богатството на Неговата благодат. Ефесани 1:5-7. Но сега в Христос Исус вие, които понякога сте били далеч, сте направени близо чрез кръвта на Христос. Ефесани 2:13. Благодарение на Отца, който ни направи способни да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни преведе в царството на своя възлюбен син, в когото имаме изкупление чрез неговата кръв, дори опрощението на греховете. Колосени 1:12-14. И като сключи мир чрез кръвта на неговия кръст, чрез него да примири всичко със себе си. Чрез него, казвам, независимо дали са неща на земята или неща на небето. Колосени 1:20. Доколкото тогава децата са участници в плът и кръв, той самият също взе част от същото, за да може чрез смъртта да унищожи този, който има силата на смъртта, т.е. дявола, Евреи 2:14. И 9. Тогава наистина първият завет имаше също обреди за божествена служба и светско светилище. Защото беше направена скиния, първата, в която беше светилника, трапезата и хлебовете предложения, което се нарича светилище, и след втората завеса, скинията, която се нарича най-святото от всички, който имаше златната кадилница и ковчега на завета, обкован наоколо с злато, в който беше златният съд с манна и жезълът на Аарон, който напъпи и плочите на завета, и над него херовимите на славата, засенчващи умилостивилището, за които сега не можем да говорим конкретно. Сега, когато тези неща бяха определени по този начин, свещениците винаги влизаха в първата скиния, изпълнявайки службата на Бог. Но във втората влизаше първосвещеникът сам веднъж всяка година. Не без кръв, която принасяше за себе си и за грешките на народа. Светият Дух означава това, че пътят към най-святото от всички още не е открит, докато първата скиния все още стоеше, което беше фигура за тогавашното време, в което бяха принесени както дарове, така и жертви, които не можеха да направят този, който вършеше службата, съвършен, що се отнася до съвестта, които стояха само в месо и напитки, и различни измивания и плътски наредби, наложени им до времето на реформацията. Христос, като дойде първосвещеник на бъдещите добри неща, чрез по-голяма и по-съвършена скиния, не направена от ръце, т.е. не от тази сграда, нито чрез кръвта на козли и телета. Но чрез собствената си кръв той влезе веднъж в светилището, като придоби вечно изкупление за нас. Защото, ако кръвта от юнци и от козли и пепелта от юница, поръсващи нечистите, освещават за очистване на плътта, колко повече кръвта на Христос, който чрез вечния дух принесе себе си неопетнен на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. И поради тази причина той е посредникът на новия завет, така че чрез смъртта, за изкуплението на прегрешенията, които бяха под първия завет, призованите да могат да получат обещанието за вечно наследство. Защото където има завещание, трябва да има и смърт на завещателя. Защото завещанието има сила след смъртта на хората. В противен случай то няма никаква сила, докато завещателят е жив. При което нито първият завет е посветен без кръв. Защото, когато Моисей изговори всяка заповед на целия народ според закона, взе кръв от телета и от козли, с вода, червена вълна и исоп, и поръси както книгата, така и целия народ,
казвайки, това е кръвта на завета, който Бог ви е заповядал. Това той поръси с кръв както скинията, така и всички съдове за служение. И почти всички неща са очистени чрез кръв с кръв и без проливане на кръв няма прошка. Следователно беше необходимо моделите на нещата в небесата да бъдат пречистени с тях, но самите небесни неща с по-добри жертви от тези. Защото Христос не влезе в ръкотворните светилища, които са образи на истината, но в самото небе, за да се яви сега пред Божието присъствие за нас, нито пък да принася себе си често, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв. Защото тогава трябваше много пъти да е страдал от създанието на света, но сега веднъж в края на света се яви, за да премахне греха чрез своята жертва. И тъй като на човеците е отредено веднъж да умрат, а след това настъпва съдът, така Христос веднъж беше предложен да понесе греховете на мнозина и на онези, които го очакват. Ще се яви втори път без грях за спасение, защото не е възможно кръвта на юнци и на козли да премахне греховете. Евреи 10:4 и така, братя, имайки дръзновение да влезем в светилището чрез кръвта на Исус, Евреи 10:19. Ако по-тежко наказание, предположите, ще се смята за достоен онзи, който е потъпкал Божия син и е счел кръвта на завета, с която той беше осветен. За нечестиво нещо и е направил против духа на благодата. Евреи 10:29 и на Исус, посредника на Новия Завет, и на кръвта на поразването, която говори по добри неща от тази на Авел. Евреи 12:24, защото телата на онези зверове, чиято кръв е внесена в светилището от първосвещеника за грях, се изгарят извън лагера. Затова и Исус, за да може да освети хората със собствената си кръв, пострада извън портата. Евреи 13:11-12. Сега Бог на мира, който възкреси от мъртвите нашия Господ Исус, този велик пастир на овцете, чрез кръвта на Вечния Завет, да ви направи съвършени във всяко добро дело, за да вършите Неговата воля, като действа в вас това, което е благоугодно в Неговите очи, чрез Исус Христос, на когото да бъде слава во веки веков. Амин. Евреи 13:20-21, избран според предузнанието на Бог Отец, чрез освещение на Духа, за послушание и поръсване с кръвта на Исус Христос, благодат към вас и мир да се умножат. 1 Петър 1:2. Колкото знаете, че не бяхте изкупени с тленни неща, като сребро и злато, от вашия празен живот, получен по традиция от вашите бащи, но със скъпоценната кръв на Христос. Като на агне без недостатък и петно. 1 Петрово 1:18-19. Но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Исус Христос, Неговия Син, ни очиства от всеки грях. 1 Йоан 1:7. Това е този, който дойде чрез вода и кръв, тъкмо Исус Христос, не само с вода, но с вода и кръв. И Духът е този, който свидетелства, защото Духът е истина. Защото трима са, които свидетелстват на небето, Отец, Словото и Светият Дух, и тези тримата са едно. И три са, които свидетелстват на земята, Духът, водата и кръвта, и тези три са съгласни в едно. Ако приемаме свидетелството на хората, свидетелството на Бога е по-голямо,
защото това е свидетелството на Бога, с което той свидетелства за своя син. 1 Йоаново 5, 6-9 и от Исус Христос, който е верният свидетел и първородният от мъртвите и князът на земните царе. На този, който ни възлюби и ни изми от греховете ни в собствената си кръв. И ни направи царе и свещеници на Бог и своя Отец, Нему да бъде слава и господство до вечни векове. Амин. Откровение 1:5-6. Те изпяха нова песен, казвайки: Ти си достоен да вземеш книгата и да отвориш печатите й, защото ти беше заклан и си ни изкупил за Бога с кръвта си от всеки род, и език, и люде, и нация. Откровение 5:9 и аз му казах: Господине, вие знаете. И той ми каза: Това са онези, които дойдоха от голяма скръб и изпраха дрехите си и ги избелиха в кръвта на Агнето. Откровение 7:14 и те го победиха чрез кръвта на Агнето и чрез словото на своето свидетелство и не обичаха живота си до смърт. Откровение 12:11 и видях небето отворено и ето бял кон и онзи, който седеше върху него, се наричаше верен и истинен и с правда съди и воюва. Очите му бяха като огнен пламък, а на главата му имаше много корони, и имаше написано име, което никой не знаеше, освен самия той, и той беше облечен в дреха, потопена в кръв, и името му се нарече Слово Божие. И войските, които бяха на небето, го последваха на бели коне, облечени в бял и чист висон. Откровение 19:11-14. Нека да гледаме неотклонно към кръвта на Христос и да видим колко скъпоценна е Неговата кръв в очите на Бога, която, пролята за нашето спасение, придоби благодата на покаянието за целия свят. Едново послание на Климент до Коринтияните 4:5. И те й дадоха освен това знак да провеси от къщата си червено въже, по този начин, че чрез кръвта на нашия Господ трябва да има изкупление за всички, които вярват и се надяват на Бог. Виждате ли, възлюбени, как в тази жена имаше не само вяра, но и пророчество? Едново послание на Климент до Коринтияните 6:10. Нека почитаме нашия Господ Исус Христос, чиято кръв беше дадена за нас. Едново послание на Климент до Коринтияните 10:6. Чрез милосърдието Господ ни присъедини към себе си, докато за любовта, която имаше към нас. Нашият Господ Исус Христос даде собствената си кръв за нас, по волята на Бог, Неговата плът за нашата плът, Неговата душа за нашите души. Едново послание на Климент до Коринтияните 21:7. Поради тази причина нашият Господ се удостои да предаде тялото си на унищожение, така че чрез прощението на греховете ни да бъдем осветени, т.е. чрез поръсването на кръвта му. Защото така казва писанието: Той беше наранен за нашите престъпления, бит беше за нашите беззакония и чрез Неговата кръв ние сме изцелени. Той беше воден като агне на клане и както овцата е няма пред стригачите си, така и той не отвори устата си. Общо послание на Варнава 4:1-3. Так, бидейки последователи на Бог и побуждайки себе си чрез кръвта на Христос, вие съвършено извършихте делото, което беше естествено за вас. Посланието на Игнатий до Ефесаните 1:3. Игнатий, който също се нарича Теофор, към Светата църква, която е в Трауфразия, възлюбен от Бога, Отца на Исус Христос,
избран и достоен от Бога, имащ мир чрез плът и кръв и страстите на Исус Христос. Нашата надежда във Възкресението, което е чрез Него, което аз също поздравявам в Неговата пълнота, продължавайки в апостолския характер, пожелавайки му всякаква радост и щастие. Посланието на Игнатий до тралианците е едно. Първи, затова облечете се в кротост, обновите себе си в вярата, т.е. в плътта на Господа и в милосърдието, т.е. кръвта на Исус Христос. Посланието на Игнатий до тралианците 2. Седми, желая Божия хляб, който е плътта на Исус Христос, от потомството на Давид, и питието, за което копнея, е неговата кръв, която е нетленна любов. Посланието на Игнатий до римляните 3. Пети, Игнатий, който също се нарича Теофор, към църквата на Бог Отец и нашия Господ Исус Христос, която е във Филаделфия в Азия, който е получил милост, като е утвърден в Божието съгласие и се радва вечно в страданието на нашия Господ и е изпълнен в цялата милост чрез Неговото възкресение, което също поздравявам в кръвта на Исус Христос, която е наша вечна и неосквернена радост. Особено ако са в единство с епископа и презвитерите, които са с него, и дяконите, назначени според ума на Исус Христос, когато Той е установил според собствената си воля в пълна твърдост чрез Неговия Свети Дух, защото има само една плът на нашия Господ Исус Христос и една чаша в единството на кръвта му, един олтар. Посланието на Игнатий до филаделфийците 1:1-11. Защото забелязах, че сте утвърдени в непоколебима вяра, сякаш сте приковани към кръста на нашия Господ Исус Христос, както в плът, така и в дух, и са утвърдени в любовта чрез кръвта на Христос. Като сме напълно убедени в онези неща, които се отнасят до нашия Господ. Посланието на Игнатий до смирненците 1:3. Нека никой не заблуждава себе си и нещата, които са на небето, и славните ангели. И князете, видими или невидими, ако не вярват в кръвта на Христос, ще бъдат за тях осъждане. Посланието на Игнатий до смирненците 2:12. Поздравявам вашия много достоен епископ и вашето почитаемо презвитерство, и вашите дякони, мои съслужители, и всички вие като цяло и всеки по-отделно в името на Исус Христос и в Неговата плът и кръв. В Неговата страст и възкресение, както плътски, така и духовно, и в единството на Бог за вас. Посланието на Игнатий до смирненците 3:22. На когото са подчинени всички неща, както на небето, така и на земята, комуто ще се поклони всяко живо създание, който ще дойде да бъде съдия на живи и мъртви, чиято кръв Бог ще изиска от вярващите в Него. Посланието на Поликарп до филипаните 1:7. Но онези, които не спазват заповедите му, бягат от живота си и са му противници. И онези, които не следват заповедите му, ще се предадат на смърт и всеки ще бъде виновен за собствената си кръв. Трета книга на Ерма 10:13. Затова те обмисляха един с друг дали да отидат и да покажат тези неща на Пилат. И докато те все още мислеха за това, небесата отново се отварят и един човек слиза и влиза в гроба. Когато стотникът и онези, които бяха с него, видяха това, те побързаха през нощта при Пилат, като напуснаха гроба, който гледаха, и разказаха всичко, което бяха видели. Като се скърбиха много и казаха, наистина той беше син на Бог. Пилат отговори и каза, аз съм чист от кръвта на Божия син,
Но вие сте тези, които решихте това. Тогава всички се приближиха и го молеха и го молеха да заповяда настотника и войниците да не казват нищо за нещата, които бяха видели, защото е по-добре, казват те, ние да бъдем виновни за най-големия грях пред Бога и да не попадне в ръцете на народа на евреите и да бъде убит с камъни. Затова Пилат заповяда на стотника и на войниците да не казват нищо. Изгубеното Евангелие, според Петър 1:11, тогава Божието Слово дойде при Адам и му каза: О, Адаме, както ти проля кръвта си, така и аз ще проля собствената си кръв. Когато стана плът от твоето потомство, и както ти умря, о, Адаме, така и аз ще умра. И както ти издигна олтар, така и аз ще направя за теб олтар на земята, и както ти принесе кръвта си върху него, така и аз ще принеса кръвта си върху олтар на земята. И както ти поиска прошка чрез тази кръв, така и аз ще направя моята кръв прощение на греховете и ще излича престъпленията в нея. Първата книга на Адам и Ева 24:4-5. Отново, що се отнася до водата на живота, която търсиш, тя няма да ти бъде дадена днес, но в деня, когато ще пролея кръвта си върху главата ти в земята на Голгота. Защото моята кръв ще бъде водата на живота за теб по това време, и не само за теб, но за всички онези от твоето потомство, които повярват в мен, за да им бъде за вечна почивка. Първата книга на Адам и Ева 42:7-8. Бог каза още на Адам: така ще се случи и с мен на земята, когато бъда проводен и кръвта ще тече кръв и вода от моята страна и ще тече по тялото ми, което е истинската жертва и които ще бъдат принесени на олтара като съвършен принос. Първата книга на Адам и Ева 69:6.